Той Ангел за вече Бърлеско смира и изкъсва. Белско. Ана Братоева. Жол. Марто Котев, Ана Братоева, Дмитрий Тодар, Кристина Томова, Марто Джоден, Свилка, Свилен Димитров. Липсва ни Ванина Гелева. Не виждам Ванина Гелева, художника на филма и Крум Родригия с оператора на филма, но неговата съпруга може би е тук в залата, заповяда, за да го представлява. А, Милко Лазов. Много ви благодарим. Кажете нещо. Аз съм изключително изненадан да видя толкова много публика и то без Веселин Маринов да е наоколо. Развълнувам съм, само глупости ми идват до вас. Да ходим да празнуваме.